Най-после някой да дойде на гости в Шумен и да поговори с мен в моето студио. Здравей, Жорка! Здравей, Цецо! Много се радвам, че днес дойде специално за да се видим. Можеш ли да се представиш? Да, благодаря. За мен е голямо удоволствие да бъда днес с тебе. Казвам се Георги Бараков. Аз съм сертифициран NLP треньор и житейски бизнес коуч. Интересно. Можеш ли да преведеш за хората в канала, тъй като това видео ще го излъчим в бизнес канала, а ще продължим следващия път разговора за конкретно за твоята тема, да обясниш какво означава коуч. Коуч. И какво означава NLP. Да. Тъй като веднага ще ни нападнат хейтерите и ще кажат, че говорим на английски в България. С най-голямо удоволствие. Коуч идва от коучинг, треньорство. И много хора се съпротивляват на тая дума, коуч, понеже смятат, че български можем да използваме треньор. Обаче има една съществена разлика и тя не е директивният подход. Тоест коуча не казва прави едно, второ, трето, което принципно може да е на характерният треньор, който е по спорт или ментор, който има експертизата. Тоест аз, за да коучна някой, не е задължително аз да разбирам от сферата, в която коучвам. Разбираш ли? Да. И основната идея е да се постигнат два фактора в коучинга. Единият е да се постигне по-голяма степен на осъзнаване, на себепознание, а втория основен фактор е човек да поеме отговорност. Защото когато човек поеме отговорност за действията, които ще предприеме, тогава резултатите са много по-добри. Един менеджер, ако каже на своя служител, прави едно, две, три, своя служител, нали, неговия служител може да ще направи нещата, но няма да е на нивото на ангажираност, което по принцип. А ако менеджер подходи като коуч и започне да изследва моделите и пита, примерно, своя служител, сега имаме този проблем, ти какво би, нали, какво би предложил да го решим, нали, какви опции имаме, какви действия можем да предприемем, ти как можеш да помогнеш, тогава вече служителят намира своите отговори, менеджера му помага за това и когато се ангажира с действията, които ще предприеме, той ще бъде много по-ангажиран, много по-дем, много по-отговорен и съответно резултатите ще са различни. Така че това е основно разликата в коучинга, менторството, треньорството. От друга страна, NLP-то означава невролингвинистично програмиране. Тоест, аз би го превел като една наука как да използваме мозъка си. Нали, ума си, мозъка си. То не е просто техники и технологии, ами за мен е отношение, начин на живот. Откривам го постоянно навсякъде, така че с радост ще разкажа малко повече и за това. Тоест, ако трябва да дефинирам и да синтезирам това, което каза, ти си коуч, да. Аз съм по-скоро треньор, защото им казвам стъпка, да. Стъпка, стъпка и да. Те ги свързват и правят онлайн бизнес. Да. Ти си ментор и треньор, точно така. А ти си коуч, който всъщност кара хората да изкарат, да направят сами своите изводи и да оттам нататък започват да действат сами. Тоест, ти не им казваш постоянно, да. Тук премести това там и ще стане. Да, точно така. За NLP-то е това, което докато ти казват един мармот завива шоколада в станьол и отзади ти казват колко е вкусен, т.е. те те насаждат колко е вкусна тази вафла или този шоколад, който мармота, и ти докато се чудиш как може мармота да завива в станьол шоколад, докато ти се чудиш, всъщност мозъка ти казва колко е вкусно, нали? Т.е. опитват се да те накарат да си купиш шоколада. Т.е. Това е подход, който се използва в рекламите. Цесо, ти направо все едно си го завършил, опито го разбираш. Чел съм известно време някакви неща, тъй като са много важни за рекламата и за бизнеса. Да. Това е причината да те поканя първо в бизнес канала, защото смятам, че за да могат хората да продават ефективно, трябва да са чели както Чалдини и влиянието, предубеждаването и всички останали книжки така интересни, които са за... Те всъщност са част от NLP-то, тези подходи. Точно така, да. Как кучето... Или всъщност как човека, когато му кажеш лимон, веднага отделя слюнка. Това са неща, които са свързани и за които ще разкажем малко по-късно в подкаста. Каня ви да последвате подкаст канала, защото скоро с Георги ще говорим в него конкретно за темата за NLP-то, за коучинга, който той преподава. А как се казва програмата, която създаваш? Програмата се казва Поеми контрол над живота си. Избал съм специално това име. То предизвиква
как да кажа, особени емоции в някои хора, защото някои хора са се противляват или обичат много да контролират една от двете крайности. Идеята е, че когато поемат контрол над някои специфични сфери, зони в своя живот или начин по който мислят, чувстват и действат, тогава поемат контрол над живота си и съответно могат да станат създатели на своята реалност, да изградят живота такъв какъвто искат. Мен, това ми е нещо като мото, като девиз. Всъщност, теб те познавам благодарение на нашите семинари за онлайн търговия. Когато се запознахме, ти се занимаваше с дропшипинг в eBay. Да, помагах, така да кажем. Искам да го кажа така. Помагах на сестра ми, но имам много добра представа за какво става въпрос. Можеш ли да разкажеш малко за пътя си в бизнеса? Да, много интересен път, наистина. Много интересна история. Така търсех си нещо допълнително, с което да започна, да се занимавам. И едно лято бях учил на почивка с мои приятели. И се случи така, че попаднах на един много известен предприемач в областта на електронната търговия. Става въпрос за Гиомил Георгиев. Предполагам, че твоите зрители го знаят. Всички, които следят канала, да, са виждали видеята с него. И аз попаднах на него, запознах се, гледам го, стои на пейката там, хубава гледка и си работи на лаптопа. И аз съм комуникативен човек, отидах, запознах се с него, поразпитах го, обменихме някои идеи. Той ми каза, дропшипинга сега в момента набира скорост. Това става може би 2014 или 2015 година, една от двете. И така споделиме някои идеи, казваме как мога да започна да се обучавам това нещо. И само, че влезе, излезе, но то си остана там тая информация. Една година по-късно отидах на друга почивка и се запознах с две момчета, които правиха eBay дропшипинг и Amazon също така дропшипинг. И те ми споделиха също своите резултати. Останах впечатлен и просто казах, давай да започваме. Хубаво е, когато започваш нещо, да намериш някой, който да може да ти помогне. Информация към този момент нямаше много в YouTube нещо, което да е така подредено, систематизирано. И затова реших да се присъединя към Infinii платформата. Те предлагаха към това време не само обучение за дропшипинг, но и за личностно израстване. А това са две много-много важни неща. В смисъл, без нагласата, правилната нагласа, човек не може да постигне резултати. Ние във второто видео ще поговорим по-подробно за това нещо. И така започна пътя ми, много ентусиазирано. 2016 година стартирах с дропшипинга заедно с сестра ми, така семейно. Всъщност, Infinii е програмата, с която и аз стартирах. В самото начало вече продавах в eBay. Продавахме с Борис Гичев, който също познаваш. И излезе тая програма, така стана много модерна изведнъж. Появиха се някакви хора, които говорят за нея. Появиха се едни групи, едни екипи, едни мултилевел маркетинг структури. И с Борис погледнахме доста негативно върху тази новина. И си казахме, добре, как е възможно някой от Amazon да купи нещо и да го продаде на двойна цена в eBay. Нали? Това е даже наобратно, да го продаде и после да го купи. По него време ние продавахме стоки от Walmart, които стоки ги взимахме от някакъв доставчик, който ги взимаше по-евтино, отколкото бяха в Walmart. Единственото, което знаехме, е, че нещо, което струва $300 в Walmart, ние можем спокойно да го продаваме на $300 в eBay. Той имаше някакви връзки, по някакъв начин ги взимаше тия продукти на доставна цена и ги продавахме на цената от Walmart и печалбата беше всъщност 20%. След такси и тогава много се чудех как въобще някой е възможно да продаде нещо над клиентска цена. Но започнахме и ние с Infinii и малко по-късно реших, че трябва да направя софтуер и започнахме да работим по SM Pro, тъй като нямаше много клиенти софтуера, реших, че трябва да правим семинари и да научим клиентите си. Да. Това, което прави и канала, основната мисия, един човек, който има желание, но няма никакви умения, влизайки, намирайки моя канал, може да научи много за електронната търговия и да започне да развива свой собствен бизнес. Това е крайната цел. Но с теб се запознахме в Варна на едно наше събитие, доколкото си спомням. Да. И всъщност ти може би не знаеш, аз току-що научих от теб,
че Infinia е имала част за личностно развитие, тъй като бях гледал само частта на Роджер за как да продаваме. По него време не бях много... Не се интересувах много от личностно развитие. А когато се запознах с теб и с Енчо Боев, започнах да се чудя защо вие сте толкова спокойни. И си казах, то не е възможно. Всички хора са енергични, но и някак си по-различни, по-нервни, така да го нарека, въпреки че не е точната дума. Като стресирани малко така. Да, стоят едни стресирани. В следващия момент, вие двамата, като ви гледам, винаги сте едни спокойни. Идвах няколко пъти във Варна и вие ме поканихте на едно от събитията на Insight тогава. И тогава започна моят път всъщност към това, да разбера малко повече за себе си и да видя, че баланса е много важен и всъщност най-важното за успеха на един бизнес, то тогава започна ми върви бизнеса, когато разбрах, че най-важното за успеха на един бизнес е самия баланс в живота. Да. И да имаш точна, ясна представа за целта и да можеш обратно да се връщаш и да успокояваш своя ум, да се балансираш, да си бележиш правилно целите, защото изкарването на пари само по себе си е една цел, която ако няма нещо зад нея, няма никакъв смисъл. Да, аз бих допълнил, че просто външният свят, обстоятелствата на един човек, те са просто огледало на вътрешния му свят, на вътрешната нагласа. И е много важно да умеем и да се справим с някои състояния, емоционални, ментални състояния. Затова реших и аз да се занимавам с невролингвинистично програмиране, с личностно развитие, просто защото те двете неща са едно с друго вървят рамо до рамо така и си помагат. Ти всъщност си изкарал Insight 4 части. Много, да, много. И си изкарал не малко обучение, дори последно се видяхме в Варна на Art of Living, където не очаквах да те видя, тъй като за мен Insight и Art of Living са малко като Левски и ЦСКА. Тоест хората са обикновено привърженици или на едната организация, или на другата и в повечето случаи, когато споделя на хора от едната за другата, те само са я чували. Не очаквах някак се да си до толкова отворен, че да кажеш ми, чакай да видим какво има в другия лагер. Нали? Тъй като, доколкото разбра, може би ти забеляза, че голяма част от процесите се повтарят. No. Хората сме еднакви. Без значение дали... Това е и при нас, когато ме питат, ама защо твоя курс е такъв? И този ли е най-добрия курс? И аз често се налага да обясня, че той няма най-добър курс, както няма най-добра кола. Има една кола, която нейната функция е да те закара от точка А до точка Б. И ако ти искаш тази кола да е престижна, ти можеш да си купиш Audi, можеш да си купиш Maybach, можеш да си купиш BMW и то да е престижно. Тоест винаги можеш да си купиш високия клас автомобил. Същото е и с обученията. Дали ще гледам курс от теб, и ти ще бъдеш моят коуч или коуча ми ще бъде на английски език, ако се свършите работата добре, то аз ще получа добър резултат. Така е. И за мен няма никакво значение. Вие сте просто инструмента, чрез който човек може да достигне до едно по-различно ниво. Много е важно връзката, дълбоката връзка между хората. Как усещането, как възприемаш другия човек. Това е много важно. И затова е голямото разнообразие. Нали, аз имам един подход, друг има друг подход, не можем да говорим едни и същи неща. Нали. Въпросът е човек да се чувства добре и да постига това, което иска. Но всъщност, виждайки ти един клиент, твой клиент, и слушайки теб, той може да разбере от теб нещата, може да ги разбере и от друг коуч. Въпросът е дали, аз това най-важното като критерий за да избера кой да ме менторства, винаги е било дали на мен ми харесва този човек. Точно това е. Тоест, ако гласът ти ми е неприятен или визията ти ми е неприятна, не трябва да избирам теб, защото ще се налага да те виждам и да те слушам постоянно. Нали? Това е най-лошото нещо, човек да си купи, да кажем, да си купиш спортен автомобил, но цвета, който не харесваш. Да кажем, не харесваш кафяво и да си купиш кафяв спортен автомобил. Мечти всеки ден ще се качваш в него и тоест аз не бих направил компромис при покупката на автомобил с цвета, по същия начин, по който не бих направил при избора на коуч с това дали този коуч ми допада. И това виждам, че при мен голяма част от курсистите идват, защото говоря на български език и разбират какво казвам по-лесно, отколкото биха разбрали на английски. Това е едно голямо предимство на хората, които говорят на български, въпреки че ти на английски са хората, от които идва оригинално тази програма. Просто имам свободата на избора, да.
Да. Тоест, принцип, можеш както да. На английски да подбереш материали, така и на български. В топ 4 е смисъл. За цял свят говоря в топ 4. Така, че... Топ 4 на какво? Каква е класация? На коучинг обученията. За коуч. А как се казва програмата? Нобъл Манхатън. Нобъл Манхатън. То си е направо. Нали, смисъл, излизам се с диплома, както с университетска диплома. Така, така излизам. Сериозно е обучението. Колко много е... продължава? Ами, година и половина е. 360 часа, като имам 60 часа практика, задължителна, която ако срещите са ми по половин час, са ми 120 срещи. Или това е, ако една среща правя на ден, това е една трета от годината, трябва да имам всеки ден среща. Всеки ден среща. За която да. Най-вероятно си и подготвен. Подготвен съм много повече, отколкото самата среща, да. Добре, ами колко струва програмата, ако не е тайна? Тази, която ти караш. Колко се заплатил за нея? Не, не искам да споделям, просто защото цените са минят. Нали, аз съм се договорил една... Но да кажем 5 цифрена сума в лева, да речем. Нали? Да, тя е над 5000 лева. Над 5000? Да, над 5000 лева е програмата. Да, той... Много от обученията, които си карал са над 5. Аз не помня колко беше инсайта, но колко е средната цена за един инсайт 4. Ами, пак е нещо такова. Да. Имам един ментор, американец, много го обичам. Джим Рон се казва. Той казва, за да отвоиш личните си приходи, утруи инвестицията си в себе си, в личностно развитие. И аз така следвам. Следваш този. Следвам го този пример, защото знам, че работи. Така е. Никога не съм съжалявал за обучение, на което съм присъствал. Да, то не е само за обученията, смисъл книги, абсолютно всичко, подкасти. Просто въпросът е каква информация допускаме в себе си. Нали? Ако очакваме да пуснем телевизора и да гледаме някои интересни реалити шоута. И от тях да вземем информация за живота, няма как да... Няма как да стане, нали? Добре, а може ли да разкажеш малко повече за... Самия сблъсък с онлайн бизнеса, тъй като ние започнахме за него и пак се върнахме на тази тема. Да. С най-голямо удоволствие. Стартирах 2016 година. Един от Insight 3 се запознах с двама предприемачи. Те бяха с гривни на Infinia и аз тогава разбрах. И аз даже малко, вие сте от Infinia и така, нали? Но все пак бях търсещ човек към този момент и затова поисках информация. Чух се с единия, няма да му споменавам името, просто защото не знам дали би желал да бъде споменаван. Помогна ми човека, даде ми напъствие, нали, аз се записах под него, точно така Infinia към това време MLM компания, но просто аз влязах заради обучението, беше ми по-лесно така. И започнахме да имаме резултати. Сестра ми всичко беше на нейно име, защото това беше много важно за мене. И така, колко вече 4-5 години работихме в това нещо. Аз правих най-елементарния дропшипинг с сестра ми, Amazon към eBay и Walmart към eBay. От време на време и Home Depot, но просто го спряхме. Ще споделиш и някакви резултати, които си постигал в дропшипинга. Да, имали сме месеци чиста печалба по $2200 сме имали месеци. При положение, че ти работиш съвсем друга работа и това не ти е основна дейност, това точно, е помежду другото. Точно така, аз бях, пак казвам, помощник на сестра ми бях. Нали? Но всъщност, не бях ти фул тайм в тази работа, а сте я правили когато... Тя беше фул тайм. Интересното беше, да, защото доходите бяха достатъчни. Съответно. Въпросът е, че идеите ми идваха на мен. Аз бях, така да кажем, аз работех по изграждането на бизнеса, а тя по поддържането, нали? Защото си има и тая част. Едно е какви продукти да откриеш, да ги листниш, нали? Каква стратегия да избереш. Тези неща вълнуваха мене. Маркетинга вътре, това от мене ме вълнуваше. Отговарянето на клиенти, поддържането на изправен магазин, качване на... Поръчките и клиентското обслужване. Да. Била нейната задача. Да, да. Вие сте делегирали заедно самия бизнес. В началото ги нямаше тия хубави софтуери, които са сега, нали, пусни поръчката, качи тракинг номер автоматично да го качи и така нататък. Това го нямаше в началото. Да, той за това започнахме да работим по SM Pro-то, защото първите месеци, когато работехме те от Infinia и
съобщиха, че ще започнат да изграждат софтуер и скоро ще има автоматизация, но така и не се стигна до там, че да бъде супер функционален този софтуер. Та ние започнахме с една таблица. И не знам дали знаеш всъщност откъде се роди софтуера. Не. Имахме една таблица с Борис и в началото лиснахме продукти, те пък взеха, че почнаха да се продават. Ние не вярвахме, че ще продаваме по-скъпо. И тая табличка, екселска табличка, беше 20-30 продукта в няколко магазинчета. Бяхме пуснали едно и също с малко по-различни заглавия. И всеки ден един от нас трябваше, редувахме се, единия беше на четни дати, другия на нечетни, да влезе и да отвори 30-те продукта един по един, да види цената, да ги обнови във всички магазини ръчно, да види дали са налични, да махне съответно тия, които не са налични. И готово. Единия пуска поръчките, а другия поглежда магазините. В един момент ние започнахме да делегираме доста продукти и тая таблица стана 300 продукта. И аз казах на Веско, на колегата от София, казах: Веско, моля, ти си добър с автоматизациите там, API, връзки и така нататък. Напиши ми една електронна табличка, която само да проверява и да ми изкарва най-отгоре всички, които са извън наличност, после след тях всички, на които им се е променила цената, за последните 24 часа. За да мога, имаше едни 4-5 радиопотончета за 24 часа, за 2 дни, за 3 дни, зависи от кога не съм ги проверял, за да може да ми сортира само тези, които последните 3 дни имат промяна, да ги апдейтна. И започнахме с една електронна табличка. После другите колеги казаха: да, ти сега имаш табличка, ние няма ли да имаме и ние табличка? И ние решихме, че трябва да я споделим на тях. После единия колега каза: ми добре, ти като му знаеш цената сега и като вече имаш връзка с Amazon, защо не направиш една връзка да добавя цената в eBay, да ти променя и там цената? И аз, Веско, служа това, Веско служил това, Веско, дай така да направим. По едно време дойдоха едни хора, казаха: ми това искаме да го продадем. Как ще го продадете? Ми имаме 1000 човека, които ги учим как да продават, бяха израелци. И ние: добре, давай, ще правим реферал система. И направихме реферал система, пуснахме разплащани и от една електронна табличка стана платформа за онлайн търговия в eBay. Като доста дълго време развивахме, но както знаеш, конкуренцията в този бизнес е много висока. Има много тулове, всички се борят за пазар. Пазарния, самия клиент, потенциалният клиент дропшипъра, пътя му е много труден. Голямата част отпадат още на eBay. Тези, които успяват да изкарат пари, минават към собствени онлайн магазини. Част от тях минават към Amazon Dropshipping, към Amazon FBA, към дигитални продукти. И в един момент се оказа, че едва 10% от клиентите ми на софтуера, са, които са днес включени, след една година остават като клиенти. 90% са или са се пренасочили, или са сменили нишата, или са се отказали от eBay, или са фалирали. Нещо се е случило с тях. И започнахме да правим едни калкулации, че от този софтуер няма да можем да дългосрочен план да увеличаваме клиентската база, защото клиента купува само веднъж или само 5 пъти, а пък поддръжката е скъпа. А от друга страна, адаптацията на софтуера е много непосилна, тъй като те постоянно променят нещата в бизнеса. Та така се роди една идея за SM Pro и благодарение на тази идея започнахме да правим семинарите, започнах да се запознавам с други търговци, стигнах до други хора, които като теб, които ме поканиха, да кажем, на Insight, на Art of Living, така запознах се с хора, които в дългосрочен план развиха и мен като личност. Да. Тоест бизнеса помага на хората да се развият, ако те искат, както и личностното развитие помага за бизнес. Аз искам да направя една вметка тук. Значи бизнеса никога не може да стане по-голям от нивото на личността. Това е много важно. Даже би го повторил. Бизнеса никога не може да стане по-голям от нивото на личността. Ако случайно се случи това нещо, много бързо ще пропадне. И искам да разкажа една много интересна история сега, докато те слушах, ми излезе. Понеже аз съм човек, който много обича, за мен е много важно развитието. Аз обичам да играя примерно игри. Игрите, които играя, имат герои, които трупат умения, трупат опит, развиват се и стават все по-добри. И така, един път, когато се бяхме събрали с мои приятели да играем на столна игра в този случай, телефона ми титинг, нали, звука. И аз така на майтап ги закачам, викам: чуете ли, момчета, то е звука на парите. И те не ми обърнаха внимание, обаче после им разказах. След като им разказах, явно идеята в тях озря за това нещо и решиха да проявят интерес. И това е нещо, което мен най-много ме интересува, да помагам на хората, да споделям своя опит, да ги уча. А сега, нали, с коучинга е по-различно, защото там казах,
по-недиректен е подхода. Докато в менторството и тренерството е по-директен. И започнах да ги съветвам. Нали, сега търсите по този начин продукти, нали, правите такива неща за регистрация и така, така. Абсолютно всичко, на което можа, ги научих. Тези момчета постигнаха феноменални резултати. Буквално феноменални резултати, и искам да направя малко съпоставки. Значи аз никога не съм постигал тяхните резултати. Те имаха дни над 300 поръчки. В магазина имаха под 100-150 продукта. На ден правиха над 300 поръчки. За един месец стигнаха над 100 000 долара оборот. И все пак имаше нещо, което в тяхната нагласа не им позволи да минат на по-високо ниво, както и при мене се случи. Започнаха, те просто не си позволиха да наемат, примерно, персонал, да си освободят време, за да може да изградят този бизнес, да вложат силите си към това, което привлича повече клиенти, примерно, разраства бизнеса, и бяха заляти с една безкрайна обработка на поръчки, качване на тракинг номера по някой време и така нататък. Искам само да се изкажа, искам само да направя важната съпоставка между нагласата, за която говоря, и бизнеса. Тоест, те нямаха нагласата, че са бизнесмени, и бяха с нагласата на наети работници към това време, и не си позволиха да отделят, примерно, средства, да наемат служители, нали, искаха те самички да си го свършат това нещо. Може би е било липса на доверие. Сега, примерно, при мене и при сестра ми, някои вътрешни задръжки, страхове бих казал също така, също ни попречиха, защото аз обяснявам нещо на хората, те го правят и те постигат по-големи резултати от това, което аз съм им обяснил. Защо се получава така? Точно заради тези вътрешни задръжки, тези страхове или вътрешния свят, за който говоря, който не позволява изграждането. И затова отново идентичността, човек какъв се възприема, е много важно нещо, и това се отразява директно в бизнеса, който ще направи. Всъщност, това е, което исках да кажа малко по-рано, но ти го каза преди мен по-скоро, че хората обикновено имат различен тип нагласа. Uh-huh. И когато много е трудно някой да мине, знаеш черте квадранта на Киосаки, да, кой не ги знае, много е трудно някой, който цял живот е учил в нашата система и знае, че трябва да се изучи и после да започне работа, да премине от работник в предприемач. Тоест тази връзка. И обикновено между квадранта на бизнеса и квадранта на работника стои квадранта, който е едноличен търговец. Да. Човек работи сам за себе си. И по-предприемчивите от тези, които работят на работа, тези, които наистина искат да се отделят и да работят за себе си, стават еднолични търговци. Те никога не правят таксиметрова компания. Те винаги са таксиметровия шофьор, който е наел колата, или таксиметровия шофьор, който си е купил таксито сам. Тоест, те винаги стоят сами за себе си. И самия психологически скок от това аз да свърша работата за себе си и да поема отговорност, защото за всеки един човек, напускайки работа и започвайки да кара дори такси сам за себе си, вече той поема отговорност за клиента, който вози, за колата, която е негова и трябва да изплати, или за колата, която е под наем и трябва да кара. Това е чужда кола. Mm-hmm. Поемайки отговорност за себе си, правиш доста по-голяма крачка, отколкото да отидеш на работа и някой да поеме отговорността за теб. Да ти каже, ето тук ти е кафе машината, тук ти е работното място, ето ти го компютъра, аз отговарям за теб, аз съм ти менеджер-шеф. Обаче е много по-трудно ти да поемеш отговорност за другите. Нали? То затова е много трудно от първи квадрант към втори, някак си голяма част от хората успяват. Но от втори към трети, 95% не успяват, и това е причината да казват 95% от бизнесите се провалят първите няколко години. Но третия квадрант, сам по себе си, искам да се изкажа, защото е много интересно, той е мястото, където човек трябва да бъде дълго време, преди да отиде долу в четвъртия, да каже, аз ще си купя инвестиция. И сега напоследък в България ти видя, че цялата борса падна и така нататък, и криптото пада, и всичко се случва много, много зле е пазара. Забелязвам голяма част от хората, които дори не са в първи квадрант, те дори още не са завършили, не са изкарали 2 лева, но са намерили на мама парите и са ги инвестирали в четвърти квадрант, и вече са четвърти квадрант, вече са инвеститори. Голяма част от хората, които искат да правят бизнес, стигат до втори,
И точно там се провалят. Трудно им е да дадат на някой друг да им свърши работата и да поемат отговорност за него, защото ги е страх дали той да не се провали. Може ли да направя някои допълнения? Хареса ми тая тема за четвъртяхто квадранта. Аз искам да кажа моите разбирания. Значи четвъртяхто квадранта, да, нали, от лявата страна имаме нает работник, долу имаме собственик на малък бизнес или свободна професия. В дясно имаме бизнес и инвестиции. Напълно съм съгласен с тебе за нещата, които каза. Въпросът е, че в лявата страна има нещо, което е общ знаменател за лявата страна. И тя е, че хората работят за пари. Това е много съществено и много важно. Тоест, влагам собствения си труд, за да изкарам пари. Нали? Докато в дясно е обратно. Там вече парите работят за хората. И примерно бизнеса, нали, по книгата на Киосаки, големия бизнес, колко служители трябва да имаш. Не, аз имам малко по-различна дефиниция. Голям бизнес за мен е следното нещо. Да го оставиш, то твоя бизнес на хората, които работят за тебе, дори и малко на брой. И ти да отидеш на почивка и като се върнеш, твоя бизнес да е пораснал. Ето това за мен е голям бизнес. Това е устойчив бизнес. Само, че там хората не мислят за пари, като ще изграждат бизнес, ами мислят за това как да изградят система. Система, която да работи. Има една много красива история с водата, която е осигурена за едно село. Не знам дали я знаеш тая вода. Разкажи. Да, ми тя е много интересна. В едно село имало постоянно недостиг на вода. И кмета наел двама човека, да кажем, Тишо и Мишо. Нали? Им казал, давам ви едиски пари да зарежат селото с вода. И единият Тишо казал, добре, взел кофите и тръгнал да пълни от място вода и да я носи. И така, пълнил, носил, извикал някой друга роднина, нали, така, трима човека. Обаче Мишо си казал, абе, тук хамалска работа, няма да стане, по-добре да измисля нещо, което водата сама да стига. И той започнал да прави система с канали, така че водата директно да стига, не да мъкне, а той започнал да изгражда система. Когато изградил своята система, нали, Тишо се радвал на хубави доходи, обаче след като изградил своя тръбопровод, Мишо доставял много по-голяма вода, много по-бързо, много по-чиста, не се замърсявала, бързо минавала и предлагала много по-добра цена. И всичко било автоматизирано. Имало е система изградена. И това е основно разликата. В Б хората мислят как да изградят някаква система, която да работи и която примерно да се мултиплицира, да се умножи, да се разрасне. Докато малкият бизнес, хората са си самички бизнеси. Нали? Там, ако нещо се случи с хората, бизнеса приключва. Там мотото е аз съм се шеф, това е хубаво, нали? Свободата е много важно нещо. Въпросът е обаче, че спрат ли да работят, спират и доходите. И това са нещата. И вече за инвестициите човек може да започне от начало. Не е лошо. Там, понеже ще има грешки. Ние всички сме правили грешки. Да. Между другото, какво стана с онази компания, която даваше часовници инвестиционно? Ми приключи, какво да стане? По същия начин съм влизал ясно, да не си помислиш, че то опреквам нещо. Всички сме правили грешки. Да. Още като ми каза, че ти дават скъп часовник и голяма възвръщаемост, нали? Светна ми една лампа, в която когато чуя нещо, което много бързо се изплаща, то в живота си... Моля? То беше телефон само, не са... Но ти продаваха часовник, ти беше купил скъп часовник. Аз си го нося часовник. Да, той не е ли от тях? Не, от друга е. Добре, окей. Да. Така, добре, ти си човек, който нали, се включва на много места и пробва много неща. Но въпросът е, че когато чуя, че нещо става бързо, обикновено бягаш надалече. Че нещо не е наред. Да. Бързо за обогатяване бягаш надалече. Такава е формулата. Добре, какво искаш да кажеш в този ред на мисли? Какво искаш да кажеш на хората, които те първа започват да се занимават с онлайн търговия или с това да развият свой собствен бизнес, какъвто и да е той, било то дори едноличен търговец, нещо сам за себе си, което ти се научил през годините? Да. Какво би искал да кажеш? Тук е момента да кажа, напишете своите въпроси към Георги в коментарите на видеото, дарете един палец нагоре, нека хейтерите също да се напишат нещата, които ми харесват. Аз искам да споделя малко плюсови и минуси, които открих в този модел и мисля, че ще е полезен
Това е най-полезно на хората. В дропшипинга онлайн. Става въпрос за онлайн арбитража, Amazon към eBay, примерно. Нали? Това значи, което се работило. Да. Плюсовите са, че е много лесно да се започне. Много е лесно. Много малък капитал е необходим. Ние започнахме с $300. Някои започнаха с един кредит, нали? С бяла карта. Или... пример просто. Да, просто лесно. Лесно са направи... По това време регистрациите бяха лесно. Аз буквално започнах на втория ден, имах продажба. Още се спомням деня, в който бях навънка, телефона ми даде сигнал, направо окрилен тичах към вкъщи, нали, да оправя нещата. Така че хубавото е, че е лесно, работиш от вкъщи или от всякъде, където решиш, трябва ти интернет, работиш сам си си шеф, работиш когато искаш, нали, или сутринта. Или и сега ще на хейтят. Значи ако до сега не набяха на хейтели, тук ще им каза, че е лесно и те ще кажат, ми то не е лесно. Според теб е лесно, ти го определяш като лесно. Аз мисля също, че е лесно, но като чувам обратната връзка от хората, много често казват, че не е никак лесно. Лесно е, лесно е. Просто наистина колко аз съм сядал и съм вършал работа за час-два, примерно, да си намеря продукти, да подготвя снимките, нали, нещо да се различава, да поправя малко текста, такива неща, да ги листна. А кое е лошо тогава? Така, неща, които и аз защо се отказах. Аз съм човек насочен към хората. За мен е много важно комуникацията, взаимоотношенията. Това е малко такъв един бизнес, който е по-скоро като към меланхолиците, нали? Които хора са свикнали самички да си работят, примерно. И работата просто седнал на компютър не е моето нещо. Правил съм го, не е моето нещо. Това е едно от нещата, които ме отказа. Другото нещо, което е като минус, поне за мене, е това, че стресът ми идва малко повече, когато започна да се оплакват клиентите. Защото, да, признавам се, този модел не дава много стойност на клиентите. Нали? Хората, които купуват от eBay, не им дава много стойност. Почна да си мисля, добре, каква стойност мога да им дам на тези хора? Пак аз искам да им дам стойност. И това някак си вътре много ме... Това ти попречи. Да, мене много ме смущаваш. Тези две неща. Нали, като почнат Аматоми, дойди от Амазон, или пък някои прибягаха до такива похвати да лъжат. Нали, те виждат, че им е дошъл от Амазон. Да лъжат, не ми пристигна пратката. Или пък развалена е. Тя не е развалена, най-вероятно. Ето такива негативности. На мен ми беше трудно да се справя с тях. Стресираха ме. И това, че наистина ни откривах много стойност. Затова, ако хората, които мислят да изграждат този бизнес, са насочени към хора, може би не е тяхната, не е тяхният освен начин. Освен ако не използват бизнеса просто като място, от което да вземат пари и да използват парите за друга цел, както точно правя така. Аз. Точно аз с този бизнес изкарах пари, които ги инвестирах в софтуер. С софтуера и пак този бизнес, благодарение на него, започнах да правя семинари. Започнах да трупам контакти в други сфери, в други бизнеси. Почнахме да произвеждаме стоки. Почнахме да даваме някаква стойност, направих обучение, което също давам стойност, направихме услуга, която помага на хора, които продават, на тях им даваме стойност. Да, може крайният клиент, когато говорим за, в момента имам услуга Amazon Automation Service, в която помагам на хората, имайки паричен ресурс, имайки фирма, имайки Amazon акаунт, ние делегираме акаунта и помагам на тези хора да, точно това, което ти каза, да не са във втори квадрант, да са работници, а просто всеки месец да си получават част от парите за това, че са дали ресурса. Дали са парите, дали са фирмата, дали са акаунта и ние го менеджираме. Тоест давам им стойност благодарение на този бизнес. Да, самия бизнес, който осъществяваме за тях, не дава стойност на крайните клиенти, защото е търговия, освен на тези, за които сме правили Research FBA. Но каквото и да си говорим, ето това цвете, то няма как да даде по-голяма стойност от тази, която дава. То работата му е да краси масата. Да. И сега ти като вземеш това китайско цвете и го произвереш в България с китайски материали, разбира се, защото ние нямаме кой знае какво производство материали, но с българска саксийка ти няма как да дадеш по-голяма стойност на клиентите. То е едно цвете с една саксийка и крайният потребител единственото, което прави е да каже, ами това цвете е 10 лева, произведено в България, онова е китайско и е 7 лева, ще си купя китайското. Той няма друг начин да ги сравни. За него са две цветя, които вършат една и съща работа. Тоест, за съжаление, по-голямата част от бизнесите
особено ние сме в една такава, затова и България е много слаба икономически, но това е друга тема, ще засегна. Ние имаме бизнес, който почти изцяло е в сферата на услугите. Тоест ние почти нямаме такъв реален бизнес, който да произведем реална продукция. Да. Ние имаме или добив на суровини, които изнасяме без пари в чужбина, или много малко преработваш бизнес, който обаче е енергозависим и сега почна да окапва заради високите цени на тока, или имаме сфера на услугите и когато стана една пандемия, видя какво стана, туризма умря, пък той като умря туризма, умря половин България, защото ние половин България сме кафета, ресторанти и хотелчета. Тоест, да, ние нямаме изградена структура на бизнеса. Тоест, Amazon и eBay са хубави маркетплейси, но в един маркетплейс няма каква стойност да дадеш. Ти задължително трябва да продадеш продукт, който в повечето случаи се котира. Единственият показател е цена и вече от другата страна е качеството, но в повечето случаи те са едни същи китайски стоки на сходни цени. Хубавото е, че, как да кажа, привличаме капитал от чужбина в България, защото все пак хората живеят в България, нали, имат възможност да изкарват по-добри доходи от това с електронната търговия и съответно си харчат парите тук. Т.е. те си вдигат стандарта на живот тук в България, което е първо добър пример дава на други хора, които са търсещи, второ и за тях е по-добър вариант. Благодарение на този бизнес аз живея в Шумен, да, което от една страна ми помага да съм спокоен, защото живея в град, в който няма задръстване, няма смог, има място, къде да паркирам пред блока винаги. Но пък има и малко негативи. Ето, не идват хора за подкаст, защото не ме канят никъде на подкаст, защото те знаят, че трябва да пътувам 1000 км. И много рядко някой ме кани, много рядко аз се съгласявам, защото трябва да мина 1000 км, за да поговорим половин един час по някаква тема. Та, бизнеса е много готино нещо, но ти си прав, че няма стойност. Дропшипинга няма. Ако трябва да го признаем, той е идеален за натрупване на някакъв първоначален капитал, с който можеш да направиш нещо друго. Ти в случая си решил да се развиваш, може би инвестираш голяма част от приходите си. В себе си. В себе си инвестираш. В себе си и в хората около мене, близки, роднини. Ти помагаш и на тях. Да, разбира се. Добре. Ами, аз предлагам да завършим този полуподкаст и съвсем скоро очаквайте видео в канала, където ще можете с Георги да проследите целият процес на работа, как изглежда програмата, тъй като ние сме познати отдавна, това не е платено видео или нещо, аз го поканих просто да сподели, тъй като в Art of Living, на тая последна среща наша, ми стана много интересно точно с какво се занимаваш, че дори не си ме разказвал, да, идваш преди да ме разкажеш. Така че гледайте видеото и последвайте този канал. Благодаря ти. И аз ти благодаря за поканата, за мен е огромно удоволствие.